Уважаеми зрители, разговаряме с Илия Атанасов, който ще ни разясни повече подробности за започналия тенис камп, от кого е организиран, за какви възрасти. Най-напред добър ден и здравейте на вашите зрители, на всички приятели на тениса, които гледат вашето предаване. Както споменахме преди около седмица тук на тези кортове, да, от днес започна първия тенис камп на Драйзъм Тенис Академия, организиран тук в прекрасния курорт Албена. Заявка бяха направили 12 деца, но в момента по причини обективни, 3 от тях не можаха да пристигнат и в кампа в момента вземат участие 9 деца. Той се превърна в международен, имаме представител от Англия, имахме заявка 2 от Румъния, но има деца тук от Плевен, от Карлово, от София, така че в една наистина прекрасна атмосфера. Тук започна с много настроение, разбира се, така децата с максимално мотивирани и голяма доза професионализъм. Започна този камп от днес, той продължава до четвъртък, където след това в петък, в събота и в неделя той ще завърши с участие в състезанието, международното състезание до 8 и 10 години, което ще се проведе тук на кортовете в Албена. Там ще се включат ли още тенисисти от двете възрастови групи? Да, да. В момента имаме повече от 40 заявени състезатели, съответно от 8 и до 10 години, като международното участие наистина е гарантирано. Имаме заявени състезатели от Русия, ще пристигнат от Украина, от Румъния има много голям интерес. И разбира се от цяла България. Той срока за заявки още тече. Той е до 16-ти. Разбира се, ние ще приемем в последния момент, в самия ден на записването, но към момента интересът е много голям, въпреки че календарът до тази възраст е изключително наситен. Българският календар до тенис 10 е много наситен в момента. Има състезания и в много от другите региони. Но тук са предпочели да дойдат онези, които наистина искат да вземат участие в международно състезание. И опитват да и ще съчетаят почивните и празничните дни с участие на децата на съответните деца в състезанието, в турнира. Като треньор и специалист си приел сериозно нещата тук при завръщането си в България. Пътуваш често и до столицата, и до Румъния. С какво там можем да кажем нещо интересно, дали има? Значи, искам да ви кажа, че съм изключително впечатлен. Разбира се, организацията на Тенис 10 в България в момента е на едно много добро, високо ниво. Все пак имам удоволствието да кажа, че тази програма съм е стартирала с 2009 година. И в момента състезанията са повече от 120, мисля, наброява тази година, състезания до 10 години, които се превръщат наистина в много сериозни изпитания за малките участници. Що се касае до Румъния, тенис 10 в Румъния е организиран изключително професионално. Провежда се от една фирма, която е частна компания, се занимава с това, го менажира, MPG. Оказва се, че от тази компания двамата от водещите менеджери са мои близки приятели, с които ние имахме среща в Румъния миналата седмица. Разбирайки и възможностите, че ние имаме възможност да, т.е. че аз съм тук в Албена през този период, ние установихме отново контакти и връзки, така че се надяваме и на много добро сътрудничество и кооперация между Албена и компанията MPG, която менажира Тенис 10 в Румъния. Колегите, наистина казвам, са на много високо ниво организирани, имат повече от 100, от 200 турнира тази година на съответно червен, оранжев и зелен корт и от следващата година очакват да бъдат над 400 турнира да организират. Така че нас ни очаква наистина едно много добро сътрудничество и разчитаме на ползотворно сътрудничество между MPG и Албена. С това смятаме да допренесем и за развитието на тениса, детския тенис в региона, тъй като много от нашите деца ще имат възможност да участват и да се срещнат с румънските си партньори, които, ви уверявам, играят на едно много високо ниво за самата възраст, която те състезават.
От малко ще трупат международен опит, както се казва. Разбира се, което е изключително важно. Участието в международни турнири и състезания е много важно за всеки един от състезателите, защото да се научиш да играеш тенис едно, да се развиеш като високоразряден състезател е съвсем друго. И то наистина се случва и става с участието в международни турнири, където децата не се познават, трябва да проявят всички онези умения и качества, които имат, за да се представят достойно и, разбира се, да побеждават, за да се развиват добре във времето. Благодаря за тази информация. Ще се видим и след финалите и на турнира. Благодаря за това, че сте наши гости и отразявате всички тези прояви тук в Албена. Каним вас, вашите зрители и всички приятели на тениса в петък, събота и неделя, в петък на 18. Състезанията ще стартира тук от около 11 часа. А в събота и в неделния ден, в събота от 9, а в неделя се очакваме да са финалите, където състезанията ще започнат от 10:00. И аз ви благодаря, желая ви успех!